Да убиеш СС от Бил О'Райли и Мартин Дагард е книга, разказваща световна история за това как са били заловени най-големите военни престъпници в историята. Крайните мерки и зверства, които са се предприемали в Третия Райх, биват напълно забранени, но освен забранени, извършителите на тези зверства се опитват да покрият някой случаи. Сред тях са Йозеф Менгеле, Ангела на смъртта от Аушвиц, Мартин Борман, личният секретар на Хитлер и Адолф Айхман, вероятно най-безпощадният от нацистските злодеи. Така наречените лагери на смъртта са били с потресаваща гледка, навсякъде нахвърлени човешки трупове, купища от кожи и кости, мъртви тела, навсякъде болести като тиф, туберкулоза и пневмония. Да издържиш на такава гледка е почти непосилно за психиката. Ловецът на нацисти ще е американски адвокат на име Бени Ференц. Трилъра Да убиеш СС от Бил О'Райли и Мартин Дагард представя жестоката истина преди края на Втората световна война и за зверствата, причинени върху невинни хора.